Здравейте, аз съм Никола Жур от 12-ти Б клас. Здравейте от мен, Веселин Веселинов от 11-ти град. Вие сте с 6-та емисия на училищната телевизия на Национална професионална гимназия по прецизна техника и оптика Ломоносов за учебната 2023-2024 година. Мисля да ще видите. Блестящо представяне на учениците ни в състезанието «Най-добър техник в машиностроенето». Награда за монтаж за филма ни на 95 в Рим. Месец на обмяна на практики и споделяне на иновации. Училището ни е избрано да се включи в проект на Световния еврейски конгрес. Първо място в отборното класиране заеха учениците от нашата гимназия, които участваха в състезанието «Най-добър техник в машиностроенето». Събитието се проведе на 15-16 март в Горна Оряховица, а домакин на състезанието беше Професионална техническа гимназия Васил Левски. Антонио Соколов от 11-ти А клас зае първо индивидуално място, като получи грамота от Техническия университет София. Огнян Кожухаров от 11-ти Е клас се класира на второ място, а Димитър Вукадинов от 11-ти А клас зае четвърто място. Това състезание е интердисциплинарно състезание. То е в областта на машиностроенето и предметите, които се изучават по обща и отраслова професионална подготовка, именно техническо чертане, техническа механика, машинни елементи, електротехника и електроника, информационни технологии. Представлява тест с 40 въпроса на националния кръг и две приложни задачи по техническо чертане. Максималният резултат е 100 точки от всички съответно дейности и се провежда традиционно в Горна Оряховица тази година за 24-ти път. То е започнало като регионално състезание, след което прераства вече в национално. Първо има училищен кръг, който се провежда във всяко едно училище и след това най-добрите ученици от тези училища се явяват на националния кръг. Тази година имаше около 47 ученици, които бяха съответно в конкурентна среда, за да се види кой е най-подготвения и кой е така с най-устойчиви знания. Аз съм щастлива, че за поредна година взимаме първо отборно място. Ние всъщност се включваме в състезанието от 2012 година. Може би само два пъти не сме участвали, но когато участваме, наистина се представяме добре. Тази година Антонио и Димитър от 11-ти А клас и Огнян от 11-ти А клас бяха безапелационно най-добрите на състезанието. Какви постижения имате на състезанието? На състезанието се представяхме всички много добре. Аз взех първо място и също така училище ни спечели първо отборно място в класацията. Представихме се много добре според мен, винаги може по-добре. Аз завърших за четвърто място, но до година ще си дадем повече зор, за да може да вземем още по-хубави места. А какво те затрудни? Затрудниме това, че голяма част от материала, който имаше на теста, не го бяхме учили още в учебната година. Нямаше го в учебна програма. На какво дължите успехите си? Дължим успехите си на усърдната ни подготовка с инженер Михайлова, инженер Сидерова, инженер Бойчева, инженер Николов и инженер Тевекелийска. А с какво допринася това състезание до вашето развитие личностно? Състезанието ни помага да кандидатстваме без... Ако се представим добре, ни помага да кандидатстваме без приемни изпити в технически университети в цяла България. Много добри резултати имахме и на регионалния кръг на състезанието по приложна електротехника Мога и знак как. Божидар Танев и Максим Кривов от 10-ти Г заеха четвърто място. Как се подготви за състезанието? Подготвяхме се в училище с помощта на инженер Едуард Николов. Тук запоявахме примерни платки, решавахме тестове, като също така се упражнявах вкъщи. Подготовката премина изключително усърдно и усилено. Трябва да наблегнем още малко на допуските, които са минимален брой. Разполагаме с една от най-добрите материални бази, ако мога да кажа и най-добрата, която се равновава с материалните бази на университети. И трябва малко повече усилия от страна на учениците, както и ние, които ги подготвяме, трябва да им задържим и вниманието и да го направим възможно най-интересно за тях. Ще се явиш ли отново другата година? Да, ще се явя на състезанието, защото смятам, че имаме потенциал да стигнем дори първо място. Трябва да се явим отново другата година, защото трябва да вземем първото място.
Награда за монтаж спечели филмът на 95 в Рим, с който се представи гимназията ни на второто издание на филмовия конкурс в рамките на Международния медиен фестивал Арлекин в Рим. Монтажист на филма е Теодор Тошков от 11 клас, режисьор Андрея Тодорова от 10 га. Филмът е документален, късометражен, сниман двукамерно, с оператори Андрея Тодорова и Ева Недялкова от 10 клас. Наградата бе връчена на екипа от Младежка медия Ломоносов, който представи филма Ева Недялкова и Николай Костадинов, с ръководител инженер Марта Спасовска. Беше специално, намерих, че е много приятен филм, има доста добър монтаж, той мисля, че получи наградата за монтаж, нали? Да. Също и на мен и режисурата ми хареса. Аз бях и евентуално и за режисура да му се даде. Той беше, как да кажа, вашия филм беше по-филм от другите. Другите бяха малко повече упражнения на определени теми. Така че радвам се, че вие всъщност учите телевизионна и кинотехника, нали? Да. И си личеше в вашето филмче. За мен е чест да връча тази диплома. Това е награда фактически за монтаж на филма на 95 в Рим. За първи път взимаме награда на филмов фестивал в чужбина, в случая в Рим, на Арлекин. И основният заслужил за това, точно за монтажа, е Теодор. Чувството да спечелиш наградата за монтаж, бих казал, че естествено е много приятно. Не всеки има такава награда. И все пак положихме много усилия, аз и екипът ми. Така че тази награда мисля, че си я заслужихме. Като режисьор на филма, смяташ ли, че заслужаваш награда за режисура? Да, смятам, че можеше не само аз, ами целият ни екип да вземе и награда за режисура. Тъй като се постарахме много, отделихме доста дни и нощи, за да направим този филм. И смятам, че можеше да вземем. Процесът на монтиране, естествено, че беше труден. Положихме доста усилия и отне доста часове на мен и режисьорката помагаше. Консултирахме се кое как да прави, кое къде се изреже, и все пак от филма, който реално нямахме. Имахме доста скучни кадри, бяха с доста лошо качество снимки и така нататък. Успяхме да направим един доста приличен филм. От всички длъжности в един филм, само режисурата ли те влече? Главно да, но и операторството много ми харесва и мисля да отделя повече внимание и на него. Тази награда допринася с това, че първо, че се развивам личностно, което е много важно, а също така ми помага за бъдещи работи, бъдещи проекти, които искам да се захвана. Вече имам една поставена основа, която мисля, че е доста важна. С издигане на българското знаме отбелязахме националният празник 3 март. 146 години са изминали от датата, която сякаш идва логически след много борби, много кръв и много стремеж. Стремеж към свободата. 3 март е спорна дата, особено в спорното време, в което живеем. Но безспорното е, че всеки заслужава свободата си. Безспорно тя е постлана с борбите и отдадеността на хиляди българи. Нямаше да има 3 март, ако не бяха опълченците на Шипка. Нямаше да има 3 март, ако не беше Левски. Нямаше да има 3 март, ако не беше Бог. И аз съм щастлива, че нашето училище отбелязва всички исторически дати, свързани именно с този стремеж на човечеството да бъде свободно. Гимназията ни бе домакин на първата от срещите по националната програма «Иновации в действие». Целта на посещенията в нашето училище, както и на предстоящите в Ловеч, е да се обмени опит и да се разпространяват иновациите. Гостите ни от профилирана природо-математическа гимназия Ловеч, 11-то основно училище Христо Ботев, Благоевград и Софийската професионална гимназия по електроника Джон Атанасов се запознаха с иновативния предмет История на изкуството и културология, както и с иновативния метод за преподаване на математика.
Те посетиха и база 2 на училището ни, където присъстваха на открити уроци по учебна практика в кабинета по очна оптика и по кино и телевизионна техника в студийния ни комплекс. Трябва да ви кажа, че съм силно впечатлена от това, което видях до момента. За мен е истинско удоволствие, че присъствам в гимназията Ломоносов, където виждам невероятни неща, които вие вече сте постигнали като иновативно училище, и аз много се надявам в това, което ни предстои на нас като STEM център да изградим, да почерпим опит от вас, това, което сме видели, да го внедрим в нашия STEM проект. Впечатлихме се с колегите от последната иновация, която вие представяте, за работа по групи в часовете по математика, по български език. С какви впечатления останахте от посещението си? С много добри впечатления и предполагам от тук нататък ще имаме още съвместни дейности по национална програма иновации в действие. Обменът на опит е много важен между нас, училищата, независимо какви са те, дали са професионални гимназии, дали са средни училища или основни. Винаги има какво човек да научи и да приложи в образователната си институция. Изключително съм впечатлен от топлия прием, който получихме от това, което видяхме тук. Със сигурност ще почерпим много опит. Особено съм впечатлен от всички ученици, които са толкова любознателни в тази професия, която вие изучавате, радио-видео системи. Също и от очна оптика, това, което видяхме горе. За нас е изключително чест, че можем да бъдем тук при вас и да обменим опит. Със сигурност това, което видяхме, ще можем да го приложим и при нас, така щото е много изключително полезно отварянето на педагогическите специалисти, на различните учители от различни училища, които да обменят помежду си това, което правят, и това да бъде като добра реклама на българското образование. Здравейте, аз съм представител на 11-то основно училище Христо Ботев в Благоевград. Учител съм по математика, в последните години ръководител направление ИКТ. Преподавам вече компютърно моделиране и информационни технологии, но бях изключително впечатлена от иновацията, която сте направили по математика. Иновацията, свързана с киноизкуството и салона, който сте направили, също е нещо, което изключително много ни впечатли. При нас предстои да се изгради, кандидатствали сме по проекта и вече го спечелихме за STEM център, така че ще си откраднем може би една от идеите с това студио, което видяхме. Може би няма да бъде в мащабите, както е във вашето училище, но със сигурност ще си откраднем нещичко. Ами, наистина ме впечатли материалната база, с която разполагате в вторият корпус, в база номер 2. Вчера бяхме свидетели на уроците по кинотехника, също и оптика. Действително имам изграден STEM център, работещ STEM център тук от 2 години и кандидатствахме за допълнително финансиране и сега ни предстои да ни бъде изграден ден звукозаписно студио, студио за подкасти. И гледахме гордо как са разположени при вас микрофоните, стативите, за да може да ги приложим и при нас. Днес изключително интересен беше часът по история на изкуството и идеите. Видяхме изработените от децата материали, които са приложими и при нас, защото имаме профилирана подготовка по история и там имаме връзката между предметите, отделните предмети. Имаме изобразително изкуство и видях тези художествени стилове долу на произведенията, което също е плюс за нашите ученици. Да разменят впечатления от изучаване на различни специалности решиха от ученическия съвет на Ломоносов като форма за отбелязване на Международния ден на образованието. В 2 поредни месеца бяха организирани размяна на посещения между гимназията ни и Софийската професионална гимназия Княгиня Евдокия. С какво беше полезно това за двете училища?
Ученическите ни съвети размениха опит, тяхната паралелка по фотография е близо до нашата по кинотехника и пак размениха опит. Училището ни е сред избраните за участие в проект на Световния еврейски конгрес. Целта е да се съхрани паметта за Холокоста чрез серия образователни и институционални дейности. Предвидени са посещения на мемориални обекти, провеждане на обучителни семинари и създаване на художествени проекти. В изпълнение на дейностите 50 ученици и учители посетиха Черничево, Симитли, Дупница и Благоевград. Ученици и учители от Национална професионална гимназия Ломоносов се включиха в отбелязването на Световния ден срещу тормоза в училище. Над 520 лева бяха събрани в тази годишния благотворителен Мартински базар. Специални благодарности от ученическия съвет изразиха към участниците в събитието, допринесли за събирането на средства. От 28 февруари до 1 март се проведе благотворителен Мартински базар. Средствата, които събрахме, бяха за наши 12-класници да им подпомогнем за балът. Искам да благодаря на всички, които се включиха в базара и в мартинските работилници и специално на Александър Анестиев от 9-ти Ж и неговата майка, заради това, че ни дариха много мартиници, които да се осъществи тази инициатива. 6 ученици от нашето училище ще вземат участие в предстоящо градско първенство по безопасност на движението по пътищата, след като се представиха убедително на училищното първенство. В теоретичната и практическата част на състезанието взеха участие 5 отбора с общо 28 ученици от 8 до 10 клас. Практическата част беше преминаване през препятствия, а теоретичната част се състоеше от 25 въпроса. Трето място в градското индивидуално първенство по тенис на маса зае Майкъл Грозданов. Над преварата между столичните училища участие взеха 60 ученици, като състезанието се проведе по системата елиминиране чрез загуба с 2 от 3 победни гейма. С това се разделяме до следващата емисия новини. Бъдете здрави!